джемчета. Яко, но повечето хора със сигурност ще си купят джемове, 2000 джема и просто ще купят брат. Нали? Ако направят нали, да разкупуват джемове, повечето хора със сигурност ще 2000 джема. Повече нива, даже най-възклишка 17 нива, не се и да, ако направят така. И да, хора, имаше в този клип и машина на времето и започнаха всички хора с хейта. Не знам защо и какво има свързано. И те буквално се върнаха нали, когато разрешаваше бокса. И буквално те го прибиха и му взеха бокса. И той бокса, нали, мегабокса. Беше с тях. Те, нали, когато казаха за скинчетата и така нататък. И аз наистина се чудих. И си викам, да, бе, така казаха миналият път, пък не върнаха. И така нататък. Аз помислих наистина, че да ги върнат, но те ги върнаха. Това, което мен много ме впечатли. Се радвам даже, защото аз много се кефех на боксовете. От малък бокс ми се падна Спайк на много минали акаунти. Още не съществуваше, нали, каналът. И да, много съм учуден. Това най-много ми е интересно. Как точно решиха да върнат боксовете? Най-много ми е интересно това, хора. Да. И сега се върнем на тема боксове. Нали, ако наистина върнат и да се купува Brawl Pass на GMO, ще направя всичко по серията ми, ще се пробвам да събера тази джама. Но само да не се върши джама, тогава ще трябва солидно първо да не играта. Не е просто. Супер, като ги знам, като налееш пари всичко, нали, падат се хубави герои, това, лаба, Спайк, Легендари, Леончо, това. И това ще е яко. Леле, ако върнат най-стария, примерно, когато, нали, пак има боксове, но 2018 това ще е мега яко, човек. Аз просто много съм чуден, влизам в играта и ми влиза... Чакайте сега, ще ви покажа. Така. Звездичка. И ми излиза това. И ми излиза това. Натискам да го гледам, нали, на края на клипа. Не знам колко време, нали, стана вече клипа. И вижте какво добавиха. За 29 джема. Нови пише на това, което държи, нали. И какво да очакваме ние? Леон за 349 джема. И то само за един ден. Какво? Нещо. Хайперчарджа за бъс и за Ел Примо. За един ден, бе, хора. Колко вече... Ще се замълчи за, нали, за джемовете. 2000 джема. Ще ми кажеш, че са 220 лева. Джемовете не ги гледаме вече. Кът.
Просто джемовете са много скъпи. Не знам, преди май беха, ако не се лъжам, 211 лева. Но не съм сигурен. Аз по-добре да ще взема тази оферта за 30 джема, 5 лева. Така ще мога да си купа някакви пинчета, защото нямам вижте такива. Имам същи, но нека се върнем на тема бокса и Brawl Pass. Не знам защо решиха да махнат боксовете. И да могат да са като предишните боксове и да не са ги съсипали. Защото така играта отново се получава. Не, че сега тази игра е на второ място. И може би вие като гледате вече това клипче, нали, то вече ще излезе на всичко. И не знам, просто не знам как. Ето така, сигурно са си казали, да ги пущаме една новина на тях, че връщаме боксовете и така. Нали? Не знам, просто супер сел. Това е скандал. Просто не е тия скандал, че връщам боксовете. Просто как ще решили просто да ни кажем? Ето, да им кажем там нещо, това е, че ще направим. Да, така. И така. Но нещо притеснява се хора, защото знам като те какви са. Все пак ще се сипят нещо и ще се обърка се нещо. Просто не знам. И да, може да се присъедините към нашия план. Аз съм си. Да. Сега ще пусна клипът и после ще се направя. Пускам клипа, няма какво да снимам. Да. Хайде, пускам клипа, отиваме в YouTube. Прехвърляли буквално на клипа и сега ще гледам. Megabox. Everybody seems to want them because look at what Danny did. Don't worry, Frank let me borrow this. Връщам Brawl от начало. Talk! Mega Boxes are back for a classic Brawl event. 2 Animal Brawler, Back to Olympus and the Deep Sea, and 3 new game modes. Why don't we bring back boxes? Everybody seems to want them because look at what Danny. Искам да забележите нещо. Трябваше, нали, за 5 легендарни стардърва, не знам колко палеца да съберем. И те са с такива случаи. И той сега показва този бокс, който, нали, биха, хвърляха и гледайте просто. He did. Don't worry, Frank let me borrow this. Alright guys, this is it. И за това получиха най-много хейт. И може да видите, има фигурка на, нали, плюшена играчка, който и Примо. И там мечката на Нита. Вижте кой има ето там до голямата звезда. Съжалявам за шумът, но просто съм пуснал вентилатор. Ето. Danny's about to destroy the Mega Box. No, that one. Man, that felt personal. Is he gonna be okay? Той просто го нападна. Don't worry, he'll be fine. So welcome to Brawl Talk. Не коментираме. Classic Brawl is the new event coming with this update, and need to reward you with Mega Boxes. And who better to Този бокс ми изглежда малко странно. explain Classic Brawl than Classic Ryan and Frank? That's right! Hello, we have new game modes, a new hypercharge skin, Той в този скин на Рико е. and remodeled classic skins, and the return of the Mega Box. Collect enough Mega Boxes and you'll be able to get the newest hypercharged skin, Sovereign Rico. It's a Чакай. Не се ли падаха от боксовете само герой?
Reimagining of the iconic Loaded Rico Says skin Google and Stephen comes Super loaded with visual upgrades, including a special form when in the hypercharge state. Now, to get those mega boxes, you'll have to collect star Какво? tokens. Though G's might still remember По what these едно. are. You can get them with your first win of the То day. за време ще Gamers that бъдат. have the star token active. Collect enough of them and you will Знаех си, че нещо ще объркат. И то буквално аз като гледах това, не видях, че са за време. Мислех, че е така, нали, ще ги оставят и после със сигурност пак ще ги премахнат. Но не. Supercell са решили да ги оставят. Къде се оставяме за време. Малко е. Нали, искаха върнем до боксовете. Те. receive a mega box. You can also collect them from special quests that will be popping up weekly. And from a challenge that will happen during the duration of the event. Just like before, you can open your mega box right away, or you can stack them up and open them all at once for that sweet, sweet dopamine. Never opened a mega box before? Why are they so special? Well, mega boxes are special because you can get multiple. Вече снимките се падат и това. Ужас, ужас. То вече като ти свет, че се падне нещо, ти не знаеш. Скин, герой, какво ще да на хора, бе, какво е това, бе? Дай поне ще дава джемчета. Items from them at once. Rollers, Bling, skins, coins, PowerPoints. and gems. Искам сега да забележите. Yes, gems in boxes are also back. You can also get the event Искам само да забележите Рико както си е, нали си държи меча. И сега, hypercharged skin and it's Chromas. видяхте ли как е така се обърна? Не знам, просто... Sovereign Rico, Sovereign Bling Rico, and Sovereign Чакай. Нали това не беше... Gem Rico. Ти си There are two замълчи. new classic style game modes available during the event: Mirror Match and Drumroll. In Mirror Match, all players will play as the same brawler. Nice to meet you. Nice to meet you. And it'll rotate among Нещо много бъркам стана. Какво става тук? the original 21 brawlers. You'll have new mirror matches all the time. Drumroll is a unique game mode where each Okay. brawler you defeat changes you into another one. There's a set amount И искам да ви кажа нещо напоследък, много нърфат героите. Мортис много го нърфнах. Нали преди беше Едгар, сам Мортис. И Драго, ужас. После мога да ви покажа колко време ще ви отнеме да убиете онзи, нали като влезете да изпробвате героя, онзи големия робот с хайперча, аз пък. С това. С дракона и с китарата. После ще ви покажа. of brawlers to progress through, and when you get to the final one and defeat another player, you win. Yeah! Both of these game modes have the classic modifier, which means brawlers are capped at level 9, have only the first star power, and can't use hypercharges or gadgets. Just like the good old days. Окей, и забелязахте ли Dynamite като изстреля бомбите, вече може да се придвижва така, което пак си е tryhard. Is back in 2019 before Drew and Marcia even existed. That's not all. We have a bunch of cool classic-inspired skins coming, including a new skin based on Star Shelly, Stellar Shelly, and you'll have the chance to get all of them from the Mega Boxes. Boomer Dynamite thinks everything will Чакайте, нали за OG-тата, които нали от самото начало са играли Brawl Stars, имат този скин. И те са решили да го върнат, но просто друг, нали, с други дрехи и така нататък. Това не го разбирам. Просто OG-тата, които са, много със сигурност ще се издразнат. И ще се оплакват. И тук може да видим също този скин на Dynamite. И по-напред в видеото, нали, на Supercell, ще видим преди Рико е имал друго име. Рикошет. Не ме питайте просто откъде го знам. Дълга история. Но това е друг епизод. И да. Рикошет. И ще върнат някакъв такъв подобен скин. Което не знам просто как OG-тата със сигурност ще се дразнят
Но поне ще върнат мегабоксовете. Това ще е добре. It's better back in the old days. Deputy Brock? Стига да е. Забравих да спомена Брок. Този скин на Брок. Има един, но не знам в какъв цвят май беше синьо, ако не се лъжа. Ако не се лъжа, или беше в зелено. Не знам. Трябва да проверя. Is ready to rock. And Sheriff Shelly, Ето и това ще ли забравя да спомена. Много скинове се насъбраха, хора, повярвайте ми. И това ще ли, това е много OG. Казвам ви, много е старо. Просто е мега рядко. И OG-тата тук вече не са OG-та, защото връщат всичко. is dispensing justice, 2019 style. Rouge Ricochet Ето го, is ready for action. Get it? Because he's red? We also have remodeled two old skins. Viking Oh, Gold, which is да. now looking a lot more better. Имат един скин, свързан с онази игра, кажете я. Не мога да я кажа, просто. Да. Вие знаете, но да. Ще връщате този скин, който не знам. Това е просто... Нямам да... He also has a color variation called Norse Raider Bull. And Caveman Frank, which was Да, probably one of the да. ugliest skins we had in the game. He also has a color variation for this skin called Prehistoric Frank. Classic Brawl starts on July Yeah. 12th and runs. Нямам никакъв против от, нали, Франк Готин. Защо? Не можехте ли да измислите по-хубав скин? В смисъл, да, як е скина, но може би, може ти по-хубав. Until July 31st. That's right. Dude, I told you that's my line. Who's up for Toga Tuesday? Stop trying to make Toga Tuesday a thing. Same time next week? The Gods vs. Monster season unleashes mythical kings upon the land. The Brawl Добре, тук много се насъбрах. Ние дори не сме на средата. Pass Medusa. Спирам да говоря и ви оставям с, нали, с самото видео. Including Brawl Pass plus Sapphire and Ruby. Bull Minotaur. He's bulldozed the labyrinth. RT Poseidon, ruler of the waves. Dionysus Angelo, the party animal. Harpy Melody. This time her songs will infect you in a different way. And she's the ranked skin of the season. Athena Piper grants you trick shot wisdom. The Gods vs. Monster season kicks off on July 4th. Who doesn't love unicorns? Barry. Barry is a tough and dry guy who was hired by Mandy to work at the candy shop in a unicorn costume. He has to endure Chester's pranks and Mandy's chaos every day, but very deep in his cold heart, he's happy he has this family. He attacks with melted ice cream that damages enemies and also deals damage over time. And also heals teammates because friends like ice cream. Ice cream is great. During his super, he dashes forward using his tail like a tasty tornado, splashing ice cream all around him. Ice cream. And Berry also has an interesting trait. He can actually charge his super by healing teammates. Don't you just love ice cream? I mean Berry. Barry is the first brawler of the update and is arriving with the Dark Horse Barry skin. Teaming up is awesome. As long as you're not teaming in Showdown. So we are making some improvements to social features. We're making it easier than ever to team up with your IRL friends with new group QR codes. And it's also going to be easier to continue playing with players you meet in-game by allowing you to keep your team after you hit the play again button. Quick chat directly from the home screen. Add friends directly after a match. Most importantly, you will get double XP when you play in a team. If you're not in a team, join a team. It's time for charge stuff! We have 7 new hypercharges coming. Barley throws 3 big brews that also destroys any bushes in the area. Frank's super now affects the entire area around him. No more aiming required. Angelo's super follows him wherever he goes, just like the gossip. Piper finally has a hypercharge. She drops even more bombs when she uses her super and knocks back enemies wherever she lands. Ems pushes brawlers away with her super and follows up with a targeted spray. Rico's super projectiles now bounce even further. Gale's super is wider and fires twice. Talk about a code snap. It's Paint Brawl! The Paint Brawl season brings a new brawler and a new game mode, alongside new skins. The Brawl Pass king for Paint Brawl is Jellyfish Sandy, who is joined by the neon and glowing chroma skins. In
the Brawl Pass Plus. A new brawler enters the fray. Meet Clancy, the shellfish soldier. Psst, he's not a real lobster. But don't tell him that. Clancy is a mythic damage dealer who can upgrade up to 3 times during a match by hitting brawlers with his dual paintball guns. This is similar to how Surge works, but with a twist. Clancy also upgrades his super at each stage. At his default stage 1, Clancy will fire a single shot with his basic attack and fire a torrent of bullets with his super. At stage 2, he fires 2 shots in quick succession, and his super will cover a much larger area. At stage 3, Clancy shoots Sidewinder paintballs from his tail, adding some diagonal attack pattern. He also moves faster when using his super. Look at him go! Clancy launches alongside his high stakes skin in the Paint Brawl season. Paint Brawl is a new game mode coming with the surprisingly named Paint Brawl season. In this mode, players battle it out to cover the map of paint. The team with the most percentage of the map covered wins. Defeating enemy brawlers will cause them to explode in a hail of paint, helping you cover more areas. Paint Brawl skins, go! Tentacle Bonnie. I'm hoping she hasn't been possessed by a great one. Cuttlefish Jackie, sporting the latest Brawl streetwear. Shell Blaster Gale. He's got a shell and he's gonna blast you with it. And this is the ranked skin, Aquamarine Sprout. Just look at that cute face. We ain't done yet. We have 3 reworks to be released. Frank is getting a much needed change to his skill set. The lower his health is, the higher his attack speed. With this change, we hope to see Frank performing a lot better in certain game modes where he can not only take damage, but deal it out too. Meg now shoots more projectiles while using her mecha, but will have a shorter range. We hope this will make her a bit more aggressive and satisfying to play with. Chester is getting his current first star power as part of his base attack, so he'll always have 4 attack stages, and his new star power will make his first stage attack stronger. The Summer of Pirates is back with Sea Dog Ruffs, being a good boy out there on the 7 seas. Buccaneer Barley is a perfect barman for his crew. And Man of War Doug, the most chill captain you could have asked for. Lastly, the 2 new Supercell made community skins. Mr. Dragonfruit, a juicy summer warrior created by Frankie. And Bubble Trouble Ember, skating through the arena and burning people with bubbles, just like in real life. Made by Ardre. Hank's title changed to Brawn Ready, because yes, you can now see in which year your account was created. The bling cap has been removed. Brock's base model has a new fresh look. You can now get your unique Supercell ID handle. And now you can see your current rank position in the Masters leaderboard in your profile. Enter the hashtag Minotaur Ball giveaway on social media for a chance to get your hands on the new skin. Free profile picture! We made it back, guys, and we didn't change a thing. Everything seems to be pretty normal. Perfect. Good job, guys. Hey guys, what's up? И както може да видите, в момента ще се прехвърля в Brawl Stars. Както може да видите, казаха, че ще добавят Hypercharge на чакайте, на Рико, на тази, кажете, ще добавят и на ето този господин тук и ще добавят на Пайпър и ще добавят къде? На Гейл, ще има и нов скин на Гейл, на Франк ще добавят Hypercharge и на него ще има нов скин и на кой казах още ще има много нови скинове и както ви обещах за накрая на видеото, ще пробваме, драго, колко време ще ни отнеме да убием големият робот. Само ще... той не е зареден от мейта. Заради се.
стая не си засичах. Ужас. Но вие като гледате клипът може да се засичате. Просто аз сега да снимам вечерта и буквално това да ви кажа. Аз съм сам. Нали, само аз, нали, не спя, защото казах, трябва да направя. Още един път. Не качвам вече толкова редовно, защото много работа ми следват. Десна етап. Трябва да уча. Много работа ми. И сега ще ви покажа един лист, който гласи, ето това там е през много време. Тогава е имал ето тези чакай. Да отида от другата страна, само че ето този господин. Ето това е било през времето. И тогава е било друго, и сега е друго, тогава е имало това, а сега имаме генерите, което преди, не знам как се казва, някакви билетчета, просто, не знам, преди е била доста, нали, сестра ми е била родена тогава, но тя не знае, тя не е играла в Brawl Stars. Тя и сега не играе. Аз попитах и веднъж как искате да играем Brawl Stars заедно, нали аз съм добър, мога да играя. Все пак имам някакъв опит. И показват, нали, как се играе. Добре, тя ми каза да не повярвате. Добре, айде. Нещата не стават както, нали. Уви, убиха я, тя се разсърди, после аз го убих него, после убиха мен и тя ми каза няма да играя тази игра вече. Като, уви, тя е по-голяма от мен, 9 години на разлика. Но не, тази игра ми харесва. На мен как не ми харесва нейната игра. Тя не играе нещо, нали, да кажем. Просто не знам как играете. Вау, и... сериозно. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с камбалката, да ударите мощно лайк бутона, да се абонирате за канала, да споделите този клип с приятел. И да, аз бях Криско и до нови срещи!